Здравейте! Валутен анализ за сряда 19 септември. Ще разгледам основните валутни двойки. Започвам с евро-долар. Както прогнозирах в вчерашното видео, в момента се развива корекция, която обаче е трудно да се прецени дали е приключила или ще продължи поевтиняването на еврото да се задълбочава в краткосрочен план. Корекцията започна от 1.3166 и на едночасова графика виждаме, че първата вълна от нея е приключила. Обаче, ако имаме пробив над върха 1.3166, тогава вече ще заключим, че корекцията е приключила и възходящото движение продължава към следващата съпротива 1.3280 и следващата 1.3380. Другия вариант е корекцията да продължи и поевтиняването да се задълбочи към 1.30 и тогава, ако имаме пробив на възходящия ценови канал, може да очакваме и корекция от по-голям порядък, която да тества възходящия канал от 4-часовата графика и едва тогава възходящото движение да продължи. Но на малките графики за момента бих се въздържал от дълги позиции, докато не видя ясни сигнали за това, че корекцията приключва. При паунда имаме много силно възходящо движение последните дни и седмици. Пазар изглежда доста прекупен на големите графики. Виждаме, че и котировките достигнаха динамичната съпротива от върховете през април 2011 и август 2011. Имаме леко надскачане на тази съпротива, като предполагам, че текущо възходящо движение ще се ограничи под или в областта на 1.63 и тогава евентуално да започне някаква консолидация или корекция. Слизайки на по-малките графики на един час, виждаме, че нивото 1.63 е доста близо и най-вероятно ще бъде достигнато през днешния или утрешния ден. Сигнал за къси позиции тук ще имаме при пробив на възходящия тренд и тогава таргети в посока надолу ще бъдат 1.61.20 и 1.6050. В по-дългосрочен план е възможно графичната фигура триъгълник, която се формира на седмична графика, да приключи с скъсена е вълна и да започне един дългосрочен изходящ тренд от този порядък. Но потвърждение за това нещо ще имаме едва при пробива на края на вълна D, което е чак при 1.5268. При долар-йената имаме индикации за евентуално обръщане на дългосрочния тренд на седмична графика, който започва през юни месец 2007 година. Имаме пробив на тренд линията, за сега невъзможно за формиране на по-ниско дъно и при пробив на 84.17, т.е. при наличието на по-висок връх, ще имаме трите сигнала по DAO за формиране на дългосрочен възходящ тренд. При австралийския долар на дневна графика виждаме, че се формира графичната фигура двоен връх, поне за момента. Потвърждение за нея ще имаме при пробив на дъното при 1.0162, като този пробив ще ни даде сигнал за формиране на по-дългосрочен изходящ тренд. Текущо нисходящият тренд на един час е пробит и докато цената, докато котировките са над динамичната съпротива отбелязана на графиката, ще се въздържам от къси позиции. Сигнал за вход от късата страна на пазара ще бъде именно пробива на тази подкрепа. Благодаря, това е от мен за днес. Успех в трейдинга!